Ето и нас пак ще ползваме за патерица добрата стара статистика, според която всеки втори брак у нас, това не е много смешно, завършва завършва с развод. Аз обаче ще се подпирам на тази патерица, защото ми е по-удобно. На този фон сега ще чуем съвети за успешна връзка от един руски психолог, мотивационен лектор и специалист по аюрведа. Доктор Олег Турсунов ще ни даде ценни съвети и насоки не само за благополучие в брака, но и ще разкрие как емоциите се превръщат често в огнища за болест. С него разговаря Валерия Кръстева. Доктор Олег Турсунов е сред водещите специалисти по аюрведа в западния свят. Завършва медицинското си образование в родната Русия. След това живее дълги години в Индия, където трупа опит, който в последствие предава чрез своите лекции и семинари. Неговата мисия е да помага на хората да живеят в хармония със себе си и околните. Миналата седмица за пръв път и българската публика се доближи до неговото знание за личностно развитие. Една от темите, които той разисква, е защо лечението на тялото не може да се случи без лечение на духа и ума. Нашите психически функции се явяват основа за развитието на организма. Така считат ведите. Ако човек живее в депресия, то при него започват да се развиват хронични заболявания. Ако човек се обижда, това довежда до заболявания на сърцето. Гнева води до заболявания на черния дроб. Пренапрежението до заболявания на гръбначния стълб, отчаянието до заболявания на ставите. Аз имам разработка за връзката между болестите и характера на човека. Според специалиста, характерът и съдбата също са взаимно свързани. Съдбата може да развали характера. Ако тя е тежка или ако, например, ни остави близък човек, това може да ни промени. От друга страна, ако ние променим своите постъпки и своето отношение към света, първо се променя характерът, а после се променя съдбата. Ако човек се опитва да промени само характера си, нищо няма да се получи. Трябва да мислим за своите постъпки и за отношението ни към хората. Ако човек постоянно мисли за своя характер и за себе си, това също е егоизъм, който не води до промяна. За разлика от повечето западни философии, Турсунов смята, че когато човек вярва в себе си, той губи всичко. Самооценката принадлежи на обществото, не на самия човек. Ако ти вършиш добри постъпки, хората усещат твоите добри намерения. Ако човек се затваря и се фокусира върху себе си, той не мисли за това как другите го оценяват. Тогава той изгубва правилното разбиране на нещата. Този свят винаги реагира правилно на нашето поведение. Той или ни наказва, или ни поощрява, в зависимост от нашите действия. Ако аз се отнасям правилно към този свят, то аз винаги съм благодарен, дори за това, че са ме наказали. Това се нарича правилна самооценка. Лекторът е добре познат в Русия, Украйна, Казахстан, Беларус, Латвия, Литва и Естония. Имал е семинари в Белгия, Германия, Унгария, Израел и САЩ. Турсунов е разработил авторски методи за диагностика с помощта на пулс, скъпоценни камъни и минерали. Той може да диагностицира по гласа и по снимка. Много хора го търсят и за съвет как да постигнат семейно щастие. Близките идват в живота ни, защото ние сме извършвали определени постъпки в своето минало и те ни дават възможност да изпитваме или състояние на щастие, или състояние на страдание във връзка с тях. Този свят е справедлив, но тъй като ние не го разбираме в дълбочина, не разбираме и защо точно близките ни носят страдание. Ако човек не се обижда, ако ги приема такива каквито са, тогава никога няма да има раздяла. То тогда разлуки не будет. Лекторът често се сблъсква с семейства, в които мъжът не се отнася добре с жената. Она должна знать, что он просто не понимает женщину и все. Тя трябва да знае, че той просто не я разбира. Затова трябва да го образова. Но е много трудно да общуваш с човек, който ти носи болка. Затова в такъв случай е добре да се отделиш за малко от него, да му простиш всичко, а след това да се опиташ с много доброта да му обясняваш. Промените в сърцето се случват само чрез любов. Ако ние в отговор на неговото поведение се обиждаме, това единствено нагнетява ситуацията. Хората се карат един с друг само заради това, защото те си причиняват болка един на друг, без да разбират себе си.
Жената е много финна и нежна по природа. С нея трябва да се държи много меко, а мъжът е много устремен в своите идеи. Него трябва винаги да го поощряваме и когато той изказва мнението си, трябва поне външно да създаваме впечатление, че той има право. Жената трябва съвсем деликатно да го насочва в друга посока, а след това той сам ще възкликне: аз самият така мислех, а жената ще знае, че тя му е помогнала. А жена будет знать, что это она ему помогла. Турсунов винаги дава примери от своя собствен живот. У меня как раз тот случай, когда... Моите родители винаги се караха и спораха за нещо. Поради това аз нямах опит и не знаех как трябва да се държа правилно. Отначало имах много сериозни грешки в отношенията си с другите, но започнах да се уча благодарение на моя наставник. Аз знам всички грешки на база своя личен опит, но сега моята жена е много доволна от мен. Тя казва: аз съм благодарна на съдбата, че имам теб. Я благодарна судьбе, что ты у меня есть. Лекторът споделя тайната за щастлив семейен живот. Когда люди вместе... Когато хората заедно се занимават с духовна практика и виждат вярата и чистотата един в друг, тогава дреболиите нямат никакво значение. Не имеют значение. Най-важното обаче е всеки да намери хармонията първо в себе си. Нужно вспомнить что-то святое. Трябва да си спомним за място, където сме се чувствали добре, където сме чувствали победа над самия себе си. Това може да бъде някаква икона, храм или просто свято място. Мислено се покланяме и повтаряме: аз желая на всички щастие. И така поне 10 минути. Отначало ще усетим чувството на вътрешна съпротива. Аз нямам време за това. Аз съм зает. Аз не мога да желая на всички щастие, защото този човек аз не го обичам, а другия въобще бих го пребил. Но постепенно сърцето става щастливо и прошката идва сама. А без прошка е невъзможно да живеем. Много е трудно, защото хората са свързани един с друг, а вътрешният живот е нужен на всеки от нас. Защото както ние трябва да зареждаме автомобила си с бензин, за да вървим, така човек трябва сам да зарежда себе си с щастие. А рецептата е като го отдаваме на другите и го получаваме обратно. И получаем назад.